Здравейте, аз съм Антон и вие сте с моят видео футболен спортен блог, който ще опитам да във Facebook, да качвам някакви неща и в YouTube и TikTok, разбира се, любителски, без да претендирам за някакъв особен професионализъм, но дано да се харесат. Така видеоблога ще се казва Футбол и спорт тонката. Ще бъде разделен на две секции: футбол и спорт днес и футболни и спортни герои. Тази вечер съм решил да направя видео за футболни и спортни герои. Утре или неделята ще кача до другата секция футбол и спорт днес с актуални неща, най-вече в футбола в България и европейските първенства, които ще се играят през уикенда. И така, в футбол и спортни герои тази вечер съм решил да направя видео за реално първите матчове на българската отбор, които така да се каже в съзнателния си живот помня. Това са европейските квалификации за Евро 9-6, точно непосредствено след лудото американско лято, което съм бил горе на 6 години и имам спомен от еуфорията. То нямаше как човек, когато точно първите му спомени се формират около 5-6 годишна възраст, при тази еуфория дори в малко населено място като Стралджа, да не се помни, гледаха се мачовете след това на различни видеа, повторения постоянно. Като цяло съм малък, винаги ми е бил интересен футбола и спорта и предлог, не се играеше постоянно и по махалите, и общо взето не беше трудно човек точно тогава да се запали. И малко по-късно, вече през есента на 94-та, на предучилищна, вече работих и по така да гледам и да разбера някои неща в футбола. Българската национална отбор в тези европейски квалификации, за които европейското ще е първо с 16 отбора. Преди това начало с 4, после 8, 16, накрая. В тях България попада в група жертвена преди световната 94-та, с Германия, които в последствие знаете знаменития четвъртфинал, в който ги отстраняваме с головите на Христо Сичов и Родан Лечков 12, след като Лотър Матеус открива от Дуспа. Съставите също така на Уелс, Албания и двете бивши съветски републики Грузия и Молдова. Първият матч на българска национален отбор в тези квалификации е през октомври месец 1994 година, в който домакинстване на Грузия, 50 000 на Васил Левски. Тези квалификации горе-долу така се въртят на Васил Левски нещата като публика. 50-60 000, независимо от съперника, и няма как необратната еуфория
от това, че сме четвърти в света. Грузия, въпреки че е дебютант в европейски квалификации като самостоятелна република, е отбор, който съветската школа има добър отблъсък по това време. Тимур Кизбай, Кенкладзе, братята Арчи, Шотър Велазе. Но нашите са четвърти в света, невероятен отбор. И матчът е доста труден. И успяваме в крайна сметка да победим с 2-0 с 2 гола на Емил Костадинов, който влиза като резерва в този матч. Следващия месец, ноември, срещаме другия представител на съветската школа Молдова. Победа с 4-1, но някъде не идва толкова лесно. Христов открива в края на първото полувреме. След това един доста случайен гол на молдовците, неврателство в нашата защита и вратаря капитан отбора Борислав Михайлов 1-1. Така вече около 65-та минута зрителите на Васил Левски са поизмерили, но страхотно изпълнение пас отборен удар на Красимир Балъков. 2-1 за България. И след това още един гол втори на Христо Стоичков, Емил Костадинов и 4-1. Третия матч в групата и първи като гост е срещу окоравия състав на Уелс, който този мач се именят на легендата и голмайстор номер 1 на Ливърпул, каже вече ветеран Ян Ръш, агент на Манчестър Юнайтед Марк Хюз, култовият Вини Джонс, който впрочем прави дебют за Уелс в този матч. Грубияни, холивудски актьор Вини, Дин Сондърс, легендарния вратар на Евертън, Невил Саутъл, Крис Колън, покойният Гари Спит. Но в този матч българския национален отбор изиграва едно от най-силните си гостувания, може би изобщо в своята история, пред 30 в Кардив, които се надяват техните корави момчета да направят едно чудо, но такова нещо не може да се случи на този 16 декември 1974. Просто българския национален отбор след като една истинска симфония. 1-0 в петата минута, някъде от плащето за ъгов удар, Краси Балуков центрира топката малко зад граница на касателното поле и светъл памет Трифони в Туньо забива такова воле, че Невил Саутъл, 35 годишния ветеран и легенда на Евертън, изобщо не може да помръдне като пълния изстрел на Туньо. Целият мач, макар че и Уелс се опитват някакви атаки, нещо да създадат да създадат своята публика, но просто българите, на тренер Балъков и Личков взимат пълен превес. Триота в атака, Костадинов, Стоичков и Пенев в вихъра си. По време след още един гол около 20-та минута на Емил Костадинов 0-2. Пред това по време вече почти станали ясно, че след няколко дни ще вземе златната топка.
Христо Стоичков вкарва трети гол, като после се разкарва като на парад пред вратата на Уелс. И така завършва годината с четвърто място за българската отборна снопането и 3 последователни победи в квалификацията за европейско първенство. И следващата 1995 година, която ще стане, ще можем да бъдем за първи път на европейско първенство, макар че 26 години по-рано имаме и пето място, но тогава е друга схемата и четвъртфинален плейоф с Италия. И де факто първите 4 се водят, че са играли на европейско първенство. И тази година, 95-та, започваме на 29 март отново срещу Уелс. Един сняг на София, доста сериозен, около, представо си спомням, беше заснежено. И на тази дата, в един ден празнува магическият български халф легенда на спортник Сабоник Штутгарт Красимир Балъков, който с един страхотен изстрел открива резултата срещу островитяните и следствие два бележи Любослав Пенев. Края развършат едно поведение, този път не се изцалка по 1-3. Следващия матч е гостуване на Молдова. 3-0, 2 гола на Христо Стоичков и един на Емил Костадинов. Отново български отбор няма никакви проблеми, више с 5 поредни победи. И за да дойде една от най-легендарните дати за българският футбол с национален отбор. 1995-та, цял ден проливен дъжд из цяла София и цяла България, повече дори спираха тока и бюджета на матча с Германия. Този е невероятен матч, който българският национален отбор успя да обърне от 2-0 на 3-2 и има спомня този матч. Това е най-великият матч на българския национален отбор, от който имам спомен. Това, че Германия победи с 2-0, беше просто истински шанс за тях. България в този матч почти през цялото време имаше тотално превъзходство. Просто днес няма как да си го обясним. С 100% и така да кажем, по 100% на България имаше 10 повишения, в които гола висеше на коса. Иначе матча се разви така. Юрген Клинсман откри в 18-та минута на матча. Натиск на българите. Христо всичко беше правил удар малко извън от лява така извън границата на кръстарното поле Кьопке, вратаря на Германия, може с върха на пръстите отклони топката се отби от градата. Люб Пенев имаше един прост, който по-скоро трябваше да подаде на пицо на празната врата. Ивайло Йорданов малко потъгъл сам срещу Кьопке, не успя да отбележи. След гола на Германия 3-4, много сериозно положение на нашите. Понякога пък казваше в футбола, когато ни вкарат, ще вкарат. Имаха един халф от Байерн Мюнхен, по-награди Томаш Тунц,
приличен, добър халф. Успя да една топка, беше оставен непокрит, 2-0 и ще взеха на Васил Левски. Те може би какво става, дали пък няма този път Германия да се върне за от 11 месеца по-рано в Нью Йорк. Обаче наши бяха такива момчета, че никога не се предаваха и Пенев пас петта, изведи Краси Балъков, който беше фаулиран, Дуспа и щатният изпълнител Христо Стоичков успя да изравни, да намали резултата 1-2. Второто по време отново тотален български натиск от самото начало, разбъркване, положение, удар на Краси Балъков, потърл Кьопке го спаси, имаше още някакво разбъркване и второто, и бонистите му имаше едно-две положение, един удар на Басър, който Бой Михайлов с крак спаси и малко се разминахме много да ни подадат с 2 гола и някъде около 60-62 на място на Ивайло Йорданов влезе екзекутор над петлите Емил Костадинов, който по това време вече беше в Байер Мюнхен, имаше някаква травма и не беше напълно готов да изиграе пълни 90 минути. Още влезе и пас от нашето наказателно поле на нашия тъч Краси Балъков. Емо стартира наскоро дясно и с отборника му Томас Хелмер го фаулира в наказателното поле, главен съдия, едновременно съди други шеф на съдийската комисия Натали Перуиджи Пайрето, втора Дуспа за България и много Христо Стоичков срещу Андреас Кьопке и Андреас Кьопке отново отиде в грешния тъгъл, 2-2, невероятно. Те 2.65-6, но нашите не се задоволява с това нещо и още с подновяването на игра с центъра на Германия. Много струм на нашите момчета и 2-3 минути по-късно Емил Костадинов взриви трибуните на Васил Левски, 3-2 за България и в крайна сметка 6-та поредна победа, която значи почти сигурно България ще отиде на европейско първенство, дали като първи или втора в групата. Следващият матч е гостуване на Албания. 2 поредни матча с Албания имаме през лятото и сента на 95-та. 1-1 в Албания, първи загубени точки. След това тук 3-0 голове на Йордан Лечков и 2 на Емил Костадинов. И последните 2 матча, които се знае, че България ще е най-малко втора, може би някъде отпускане, загуба от Грузия първа в тези квалификации с 2-1. Последния матч срещу Германия 3-1, като в този матч реално са без 3 основни човека в защита, вратаря Борислав Михайлов и централните защитници
Трифон Иванов и Петър Хучев, замеса ги Димитър Попов от СКА, Георги Гинчев от Левски и Валентин Тартилов от Левски. Този мач за първи път му е единствен в историята, в който германският национален отбор, както от много се го изстава да играе срещу български национален отбор. Дори има някакви теории на конспирации, както се казва, в които казва, че този мач е малко така заради връзката, която тогава има сериозно между БВС и ГФС, Германския съюз. Нашите, ако могат така вече класирани, дори Германия да не бие, да стане първа в групата и като втори пак отиваме на европейско. Ако може да не се напъват, има някакви така подаръчета, това. Все пак на Олимпийския стадион в Берлин, ако остане нещо, да я произложим, нали, братска в нова Германия, вече за трети пореден път да ги победим. И началото на второто полувреме Христо Стоичков откри резултата. И след това, може би, и тези неща, като ви казах, се оказа влияние и това, че бяха добър Дартилов и Гошо Гинчев, който добър вратар на Михайлов, но може някъде прегоряха в матча и стигна до техни грешки, Клинсман изравни, Дуспа, при това мисля, че на 2 Хеслер, ако не се лъжа, успяха Германия да победят с 3-1 и да се върнат малка част от самочувствието. И така завършиха тези европейски квалификации. България на второ място в групата си и за първи път в финалите на европейско първенство в Англия беше то. За него в следващата част на футболни и спортни герои и представянето на България на Евро 96. Надявам се да ви е харесало това, което представях в днешната рубрика. Хубава и готина вечер на всички!